Излизаме с машините, блокираме, имаме разрешително един час, блокираме пътя. Животновъдите в Кърджали затвориха пътя за Маказа с тежка техника, след което изсипаха тор на платното и запалиха слама върху нея. Малко след това по асфалта потече и мляко. Давай, пушки! Тонер, се съвите! Тонер, се скъпи, пушки! Кюпер, кюпер, гуд, гуд! Протестиращите поискаха оставката на министъра на земеделието Кирил Вътев. Заливат ни с замразени меса, заливат ни с сухи млека. Това е престъпление. Ние вече твърдо искаме закон за защита на земеделския производител в България. Основният поминък на България е земеделието. Чуха се искания за повече подпомагане и изплащане на дължимите субсидии. Аз по селекция не съм получил един лев. Имам 200 овце, един лев не съм получил. Как те животи, как с кой да ги прехранвам? Семейство имам също. Принуждавам се да продавам овцете, защото имам две деца, жена ми не работи. Какво правим? Вчера ни казаха, че ще излезнат ставките за обвързано подпомагане, пак не излагаха. На 31-ви шаха да излезнат, нямаше ги. За четвъртък ги чакахме, нямаше ги. Днеска в 10 часа излиза, че са подписани заповедите от министър Вътев. Вече е късно, ние му искаме оставката. Време е вече да си ходи. Родопите се надигат и те. Тук имаме подкрепа, силна подкрепа. Смолен, Хасково, Карлово и всички земеделски производители от област Кърджали. На 13 февруари, вторник, земеделците от областта ще подкрепят националния протест в София.